И здравейте на всички! Здравейте хора, аз съм Fireball и днеска играем на Лакеван с Венито и с Никито. О! Тук е едно тъмно, бе. Аз много стигна. Аз нищо не виждам. И уит, ще помахна. Така, махна. Аз няма хоря тук. Да, казах го. Някой иска ли меч? Тук има два айрон блока. Аз искам меч. Какъв е този много бе, аз не знам къде са той. Вие оставите ли нещо за мен? Не. Добре, аз нямам... Вени, дай меч, нали? Някой дали иска меч. Какъв е този обсидиан дет пада, бе? Аз си взимай ти да има храна. Мерих някакви вилиджери. Къде има крафтинг? Горе има крафтинг и колкото щиеш. Какво ти е крафтинг? Горе в къщата има крафтинг и колкото щиеш. Да, 3 крафтинга колкото ще. Ми достатъчно са. Тук цял е един. Пак съм с друг премиум акаунт. Защото всеки ден ги местя. Защото или се бъгва, или нещо не Айде, става. оставам да видим, че останете, че не ми трябва. Само да видя нещо. Той на мен ми трябва да сям диамантен меч. Чакайте да си оправя малко FPS-а. Controls. Опа. Video settings. Бай да Все видим с пак нова набиря програма. и... Да. За той. И съм много го правя FPS-а. След това е ран за какво го взех? 3. Ти отли си, бе? Чакай да го оправя. Отгоре има и такова. Кой ги би, бе? Кой би? Тъй мъничко само. Мишо, да вземеш айрон. Имам 40 меч. Тъй, че се така ще игра. О, тук има луки блок, бе. Кой би вещица? Брони! Падна чрез плита! Точно чрез плита падна. Имам 2 лъка. Някой иска ли лък? Аз? Мишо, че по-слаб. Мишо, яшка съм да без 2. Еми точно, че съм по-слаб. Тук сте пропуснали един лъки блок, между другото. И блейз. И не ги знаем къде Ами са. никой уби го. Някой иска ли блейз род? Няма. Аз искам лък, обичам. Тази ми лък. Ей, че тук още нещо. Ей, че айрон. Мишо, ей ти на блейз род. Айрон, дай айрон. Да, медна го на Вени, тя има седно. Вени? Вени? Имам меч. Вени, ей ти, че блейз род. Ое! Някой меч иска ли? Не. Кой ще строи към центъра? На който има блокове. Който има блокове, аз нямам блокове. И нямам и стрели. Са ти с вилиджери тука? Thank you. Някой иска ли диня? Мама, тук знаете ли колко лъки блокове сте ме пропуснали, бе? Горе на къщата има хиляди. Вземай сега, не ми трябват. На мен ми трябват. Падна ли съм нещо хубаво? Някакъв хубав меч, нещо кос. Само ако има броня. Тук има също. О, меч. Шарп сетно. Не ми трябва. Мамо! Какви са тия блокове тука, бе? Има някакви леки спайкове, тъй като не съм оправил точно в тази програма. By the way, Падах точно на ръба. не може да говоря малко по-тихо. Намерих някакъв обсидиан. Че не сме на острова на другите. Защото съм малко болен. Скочих. Аре някой да даде броня, бе. Супер. Айде съседите. Мишо, слез долу, аз ще строя към съседите. Бе, аз съм там! Ние сме... Аз съм съседите, май. Където има една течаща лава, нали? Да, ето. Чакай, бе, има хора там.
Чакай, бягай, Мишо, дай, че аз съм с посилен меч. Чакай, Вини, бягай. Аз нямам нищо. Нали, буквално казвам нямам нищо. Чакайте сега. Значи, ела Мишо, ела тук да пусна Swiftness. Вини, чакай. Мишо, ела да пусна на всички Swiftness. Ела Мишо, по-бързо. Сега, пускам и реген. Ай, давай. Аз нямам. Ще умерим като кучета. Да, нали? Аз нямам нищо, само... Аз го оставям той да се бие. Защото нямам нищо. Внимай да не паднеш тук, някъде може да има дупка. Ой, виж го Ники, за теб е. Кой? Имаш 5 лъки блока, може да те натикни лава. Броня! Той сега бронята, нали? Бачай! Я ми дай броня, Ники! Мамо! Рип! Аре дайте някаква броня, бе! Ей ти, меч! Ето ви меч. Който иска. Аз имам! Айде, лате горе, бързо! Ами там съм... Мамо, Ники, къде си? Ай, бием го това, бием го! Бейте си го. Че сплетче. Аре, чакайте. Той не така по водата, Рип. Оставай! Аз умирам. Къде сте? Аз съм на мид. Я съм на мид. Не съм умрял. Съм мидъл. И намерих... ето и сте видно. Аз съм на мидъл. Ние всички сме на мидъл. Къде си, Мишо? Идва ти някакъв! Мишо! Къде си? Идвам, бе! Къде са? Ей, браво, има стрели. Уби го. Така. То си ти, бе. Аз имам лука, имам стрели. Да го тук, аз имам да ям. Виж къде оста... Ауч. Звъня ми. Фейл. Чакайте, сега. Пуснах му TNT! Бягай, Мишо! Пуснах TNT! Уби го! Пазете ме, че се качвам нагоре и майстра. Мале! Някой тук за мен... тук има някакъв ауточо и винитове. Как стигнах че тук горе, бе? Отгоре някой настреля, бе! Там има някакъв. Отгоре на дървото някой настреля на той. Ай на центъра качвайте се нагоре. Ще настреля той! Сега ще ви какво ще стреля. Аз се качвам нагоре по гъбата. Мишо, виж къде съм, качвам се нагоре. Ви за той горе ли говорите, бе? Ето го, бе! Бягай, къде си? Аха, видя го, бягай. Я ти го би. Чай, че тук са ми двама човек. Пака ще умра. Трябва регенна. Добре. Мамо! Той си ти. What the fuck? Ники не действа пуска. Умирай, бе! Няма да има стрели. Да, аз имам стрели. Ехо! Умряхте ли, бе? Нямам храна. Виничи, къде си? Тук има някакъв! Мишо! Идва за тебе! Внимай! Мен колкото ми лаги... Той бяга! Рипна той, Остана, бе. Вече ме уби, да. Бягай! Мен ме уби. Ми хора, че си... човек, много тъпо умрях, бе. Къде си, бе, Вини? Да, аз умрях, бе, мен ми сънаха по телефона. И все пак почнах.
Какво стана? Аз... Добре, спектейтвайте ма. Къде си? Твичи ли си? Аз- Да, твичи. Аз умрях. Аз съм продължил. От към път. Аз умрах, защото... Къде е Мишо, бе? Нямаш как. Ме нищо. Къде е Мишо? Абе, Не така по един път. Изо смисля ти да го снимам тук добре. Мишо, за теб, мисля, че ще дойде един, не съм сигурен. е той. Не, Не, мисля. А, да, видях го. Отсели го, той ще падне. Аре, малко по-нагоре. Така, браво. Още един път. Не го оцели. Не, много надолу. Вие си гледа работата и да умра, какво толкова? Аз съм горд българин, който ще умре сега. Така че му влизам. И ползвай си щита, не забравяй да си ползваш щита. Той доста помага. Знам, че полезно. Те са двама, единия няма броня, май другия е ранг. Не, има броня, има такъв. Полай си щита. Аре, кочор кик. То спадна, човек. Тук долу е имало диаманти. Аре бе! Обаче, използвай си щитове да такова стрелите. И ги вземай, идвате. До другия няма меч другия. Кой на него не го бий само този айраката. Да, брат. Аз имам ли шанс. Хора ще се... Той ме уби, той дет нямаше, деца беше без нищо. Хора Ще се видим в следващата игра. И ето ни хора в следващата игра, този път ще изиграем едно соло. В смисъл и тримата сме тук да видим кой ще се Умирам. Брато, стига бе! На ме пък Блейз ми се падна. Пък не са, този Блейз ме запали пишка. Брат, стига си говорил глупости, бе. Публично място си. Така. Блейз ме запали и ще ме уби. Аз съм рип. Еми, Уби го, защото съм да бест. О, ендърпери ли? Се Николай се атакува и ще идва при мен, нали? Не, аз не да знам къде си. Хо, или къде си ме видял, бе? Не съм те видяла. Не ми каза, че не. Аз вините го видях, ама те не съм. Ами аз тебе видях. Еми няма как да ме убиш. Така, сега да видим къде е Мишо. Ох, Миша! Мишо е латка, бе! Аз съм тапак, останах на 2. Тига сте викали. Аха! Имам меч, нали знаеш? И нещо друго. Бутуш. Още Ви бийте ли са, бе? Това. Ще да направя. Не, защото не си метна хубаво това. Така. След това... Педал! Че някой да ми дойде изотзаде, защото рип. Искаш ли сега да дойда? Какво? Искаш ли сега да дойда? Айде, идвай! О, Вени! Какво става, миличък? Чао! Тя си тръгва. Опа! Нещо майче... Вени, отнеми само половина... с едно сърце и половина. Аре бе, Никила. Добре. Така. Ага. Няма Каза как. се. Няма как да го пусна. Аха, кози. Ага.
Мишо, отиваме да играем на друга. Аре, Мишо. Добре. Хора! Мишо, аре да изиграем една докато той си играе. Ай. Чай само да си купя кит. Ма нали няма да снимате? Не, ще снимам. Аз ще снимам, той ще съм. Аз не. Аре, ела, къде си? Така ние продължаваме. Така. Ти си имаш ли още? Добре, колко даймонд меча ще ми се Дени! Значи, като си в лоби 1, отиваш на мапа Summer. Сумер, де пише. Абе, давай брат, не съм идиот. като те. Това клип имам чувство, че няма да го кача, не знам що. Пуч са малко тъпо. Продължаваме с още една игра. След като съм само... Давай Вени, давай Вени, давай Вени. Съм само скупил, защото ради ще нам придружи. Аз умрях. Да. Баси честа, брат. Караб чест ми излезе. Оу, е. Всеки инструменти. Ей, аз забравя да взема кита. Ами хора, ще се видим в следващата игра. Побръж, бе. И ето е последната игра. Надявам се последна. Спущам преди 10 секунди, ама мене не пита, защото аз съм лайк. Пак забравя да си взема кита. И това е дупка! Падна ли бе? Не, това е дупка просто. Аз пак забравя да си взема кита, защото забравя. Мамечка. Майната ти на лавата! Армор. Мишо! Не! Мишо, там има една лава, леко да не се подпалиш. Оставяй. Пишка! Ти пък стига се с тези отповеди неща. Каква е лава, бе? Също тая лава за малко. Чупих лаки-блоки, то падна. И за какво служи лава? Ооо, да без. Спаре тия. Ами аз се спирах, ама... Добре, че съм аз. Сбушваме тавана. Аз сега нямам нищо. Може ли храна? Ще взимиш от хебела. Блокчета? О, има някакъв дракон. Лава. Що ми лаги толкова с много, бе, ти отис. Нали ти казах, бе, брат, не снима. Ами че аз не снимам. Ами, Вери, кога закачи тука, бе? изхвърли си компа и си купи нов. Може да се мръднеш. Някакви идвате, умници! Рип на мен, Ники. Бягай. Виник, гите на те! Виник, гледате! И става ще ме убия! Бягай. Вери се кирката. Аз нямам храна. Пуснах TNT. Тука има някакъв! Такъв. Бой с кирката. Бой на него. С кирката. Сега ще го наложа с кирчука. Не! Мамо! Изброни съм! Мишо! Майка ти! Дали пич експириенс. О, бих го. Аз умрях! Винито също. Кой Няма, сега ще прегледам за FPS-а, не ме интересува. Това ще бъде от този клип. Това клип ще го изтрия, честно. Станаха много фейлове. Поради причината, че снимам с тях двамата. Но, все пак ако ви е харесал, може да дадете един лайк и да се абонирате за повече. Това беше от мене и скоро. Така. Най-горе. След малко. Чакай само. Не, сега искам да се прави FPS-а, вие играйте. Аз ще играя с Skywars. Добре, чакайте само да се свърши играта.
Така, хора, ние продължаваме. Оле, майче, вътре имаш Diamond Iron Block. Така, хора, те се държат неприлично. Кой те кара да се... Ние си свършихме какво видим. Той си... Така, виждате кои сте хора, колко са некултурни. Вижте. Ай, спрете, че ма гледат хора, бе, млъкнети. Пуснах TNT! What the fuck? Хаштаг много трудно. И ми струших крафтинг тейбъла! The fuck? И лапите пак се обажда отвън. Спрейте са! Снимам клип! Много кринче. Пишка. Майка ти. Мамо, подмеса! Ужасно! Михайле! Спри са! Що да се спре, бе, а? И пък не се обаждайте. Защото си лапе. Не си колкото, Мишо. С 2-3 години. Михайле, махни го там! Хора, виждате колко са некултурни. Михайле, спри са! Вейни, спри са! Не знае да спрем. За нас. Виж са! Махай са! Ами хора, това беше за клипа, надявам се той да ви хареса. Ако е така, се абонирайте за мен и го лайкнете. Кой тебе да лайкна? Линк към каналите на Мишо и на Вените ще ги има в описанието. Надявам се този клип да ви е харесал. Лайкнете ма, subscribe. И Трапи за мен. Михаил, между другото, не го снима, така че няма да го пускам в описанието. И довиждане.